Сура 28. Разказът. В името на Аллах, Всемилостивия, Милосърдния. Та, Син, Мим. Това са знаменията на ясната книга. Четем ти правдиво историята на Муса и на фараона за хора вярващи. Фараонът се възгордява в страната си и раздели на групи нейните жители. Обезсилваше той част от тях. Колеше синовете им и пощадяваше жените им. Той бе от сеещите развала. А ние пожелахме да облагодетелстваме онези, които бяха обезсилени в страната, и да ги сторим водители, и да сторим тях наследниците, и да ги утвърдим в страната, и да покажем от тях на фараона и на Хаман, и на войските им онова, от което са се пазили. И внушихме на майката на Муса да го кърмиш, а когато се оплашиш за него, пусни го в морето. И не се плаши и не скърби. Ние ще ти го върнем и ще му тредим да бъде от пратениците. И семейството на фараона го прибра, а той щеше да стане техен враг и тяхна скръб. Фараонът и Хаман и техните войски бяха грешници. И жената на фараона му каза: радост за окото, на мен и на теб, не го убивайте. Може да ни от полза или да го вземем за син. Така и не усетиха. И опустя сърцето на майката на Муса, тя за малко да го издаде, ако не бяхме укрепили сърцето й, за да е вярваща. И рече на сестра му: проследи го. И тя го наблюдаваше отстрани, без да я усетят. И първо повелихме ние да отказва да суче, и рече тя: да ви посочи ли семейство, което ще се грижи за него вместо вас и ще му бъде наставник? И така го върнахме на майка му, за да се радват очите й, да не скърби и да узнае, че обещанието на Аллах е истина, а повечето от тях не знаят. И когато достигна своята зрелост и олегна, ние му дадохме мъдрост и знание. Така награждаваме добродетелстващите. И влезе той в града по време, когато жителите му не будуваха, и завари там двама мъже да се бият. Единият от неговата общност, а другият от враговете му. Онзи, който бе от неговата общност, го извика на помощ срещу онзи, който бе от враговете му. И Муса го удари с имрук и неволно го уби. Каза: това е от делото на сатаната, той е заблуждаващ, явен враг. Каза: Господи, огнетих себе си, опрости ме. И той го опрости. Той наистина е опрощаващия, милосърдния. Като чул думите на Муса, извикали за помощ, погрешно си помислил, че Муса се кани и него да убие. Затова го издал. Каза: Господи, заради онова, с което ти ме облагодетелства, никога не ще бъда опора за престъпващите. На сутринта се озовава в града, страхувайки се. Дебнешком и изведнъж онзи, който вчера се обърна към него за помощ, пак го повика. Муса му каза: ти си в явна заблуда. И когато Муса поиска да нападне онзи, който е враг и на двамата, другият каза: о, Муса, нима искаш да ме убиеш, както вчера уби човек? Ти искаш само да си деспот на земята, а не искаш да си от поправящите. И дойде мъж от другия край на града, устремен, каза: о, Муса, първенците се съветват за теб да те убият. Напусни, аз съм твой доброжелател. И излезе оттам, страхувайки се, дебнешком. Каза: Господи, спаси ме от хората огнетители. И когато се отправи по посока на Мадян, каза: надявам се, моят Господа ме насочи по правия път. Мадян е селище извън царството на фараона. И когато стигна до водоизточника на Мадян, завари там група хора да поят добитък. И завари освен тях две жени да възпират добитъка си. Каза: какво ви се е случило? Казаха: не ще поим, докато пастирите не приключат, а баща ни е твърде стар. И той напои добитъка им вместо тях. После се оттегли на сянка и каза: Господи, нуждая се от благо, което да ми спуснеш. И дойде при него едната от двете, пристъпвайки със свян. Тя каза: баща ми те кани да те възнагради, задето напои вместо нас. А когато той отиде при него и му разказа историята си, бащата рече: не се плаши, избавил си се от хората огнетители. Едната от двете каза: о, татко мой, найми го, най-добрия, когато можеш да наемеш, е силният, довереният. Каза: искам да те оженя за една от двете си дъщери, ако ми работиш 8 години. А ако закръглиш до 10, то си от теб. Но не искам да те затруднявам. И ако Аллах пожелае, ще разбереш, че съм от праведните. Каза Муса: това е между мен и теб. Който и от двата срока да изпълня, няма да е бреме за мен. Аллах на думите ни е блюстител.
И когато Муса изпълни срока и тръгна със семейството си, забеляза огън от към планината. Каза на семейството си: "Постойте, забелязах огън, може да ви донеса оттам вест или главня, за да се сгреете." И когато стигна там, от към десния склон на долината, в благословената местност, от към дървото, откъдето излизаше огънят, бе призован: "О, Муса, аз съм Аллах, Господа на световете. Хвърли тоягата си." И когато я видя да се вие като змия, той се обърна и побягна, без да поглежда назад. "О, Муса, приближи се и не се плаши. Ти си в безопасност. Пъхни ръката си в пазвата, ще я видиш сияйно бяла, без да е засегнала болест. И прибери ръката си към себе си, за да не те е страх. Това са две доказателства от твоя Господ за фараона и неговите първенци. Те са нечестивци." Каза: "Господи, убих техен човек и ме страх да не ме убият. А моят брат Харун е с по-красноречив език от мен. Изпрати го с мен за опора, да ме подкрепя. Страхувам се да не ме вземат за лъжец." Каза той: "Ще те подкрепим с брати и ще ви отредим власт и не ще ви засегнат. С нашите знамения вие и онези, които ви последват, ще победите." И когато Муса отиде при тях с нашите ясни знамения, казаха: "Това е само невероятна магия и не сме чували такова нещо от древните ни предци." А Муса каза: "Моят Господ най-добре знае кой е дошъл с неговото напътствие и на кого принадлежи краят. Угнетителите не ще сполучат." И каза фараонът: "О, първенци, аз не знам да имате друг бог освен мен." И ми разпали с пещ за тухли от глина, о Хаман, и ми построи кула, дано зърна бога на Муса. Ама аз го мисля за лъжец. И той и войските му без право се възгордяха на земята и смятаха, че не ще бъдат при нас върнати. Изграбчихме него и войските му и ги издавихме в морето. Виж какъв бе краят на огнетителите. И ги сторихме водители, призоваващи към огъня. И в деня на възкресението не ще им се помогне. И ги сподирихме на този свят с проклятие, а в деня на възкресението ще са от презрените. И дадохме на Муса писанието, след като погубихме първите поколения, за прозрение на хората и за напътствие, и за милост, за да се получат. Ти не бе от към западната страна на планината, когато дадохме на Муса повелята, и не бе свидетел. Мохамед мир нему не е бил на Синайската планина, а му е известено чрез откровение как Аллах Всевишния е удостоил Муса мир нему със своето слово. Ала ние създадохме поколения и измина дълго време от тогава. И не бе ти от обитателите на Мадян да им четеш нашите знамения, ала ние изпращахме вестите. И не бе ти от към планината, когато призовахме Муса, ала е милост от твой Господ да предупредиш хора, при които до сега не е идвал предупредител, за да се получат. А ако ли не, щом ги сполетеше беда за онова, което преди се сторили, щях да рекат: "Господи, защо не ни изпрати пратеник, да последваме твоите знамения и да станем вярващи?" И щом им се яви правдата от нас, казаха: "Защо не бе дадено същото, което бе дадено и на Муса?" А нима не отрекоха онова, което по-рано бе дадено на Муса. Казаха: "Две магии, които си помагат." И казаха: Ние в нито една не вярваме. Кажи: "Донесете от Аллах книга, по-напъстваща от двете, да я доследвам, ако говорите истината. Ако не ти откликнат, знай, че следват само страстите си. А кой е по-забуден от онзи, който следва своята страст без напътствие от Аллах? Аллах не напътва хората огнетители." И доведохме до тях Словото, за да се получат. Онези, на които дадохме писанието преди това, вярват в него. И когато им бъде четен, казват: "Вярваме в него. Той е правдата от нашия Господ. Ние бяхме отдадени на Аллах и преди това." Тези ще бъдат възнаградени два пъти, защото са търпели и отвръщат на злината с добрина, и от това, което сме им дали за препитание, раздават. И когато чуят празнословие, те се отдръпват от него и казват: "Нашите дела са си за нас, а вашите е за вас. Мир вам. Ние не желаем да общуваме с невежите." Не ти напътстваш когото обичаш, а Аллах напътва когото пожелае. Той най-добре знае напътените. И казаха отричащите: "Ако последваме с теб напътствието, ще ни бъде отнета страната."
Нима не ги укрепихме на сигурно свещено място, към което биват събирани всякакви плодове за препитание от нас, а повечето от тях не знаят. И колко селища погубихме от онези, които се възгордяваха заради своето благоденствие. Ето, ето жилищата им, необитаеми сред тях, освен за кратко. Ние ги наследихме. Твоят Господ не ще погуби селищата, докато не проводи в главното от тях пратеник да им чете нашите знамения. И погубваме селищата само, когато обитателите им станат угнетители. И каквото и да ви се даде, то е наслада за долния живот и негова украса. А онова, което е при Аллах, е най-доброто и вечното. Нима не проумявате. И дали онзи, комуто дадохме хубаво обещание, и той непременно ще го получи, като онзи, комуто позволихме да се понаслади с насладата на долния живот, а после в деня на Възкресението ще сред доведените за наказание? В този ден той ще ги призове и ще каже: къде са онези, за които твърдяхте, че са мои съдружници? Онези, срещу които се сбъдне словото, ще кажат: Господи наш, това са онези, които заблудихме. Заблудихме ги, както и самите ние се заблудихме. Невинни сме пред Теб. Те не са служили на нас. И ще им бъде казано: призовете своите съдружници. И ще ги призоват, и не ще им откликнат, и ще видят мъчението. О, да бяха напътени! В този ден той ще ги призове и ще каже: какво отвърнахте на пратениците? Ще помръкнат всички техни доводи в този ден и дори не ще се питат един друг. А който се покае и повярва и върши праведни дела, той ще бъде от сполучилите. Твоят Господ сътворява каквото пожелая и той избира. Не е техен изборът. Всечист е Аллах, превисоко е над онова, с което го съдружават. Твоят Господ знае какво потуват сърцата им и какво разкриват. Той е Аллах, няма друг Бог освен Него. Славата принадлежи Нему и в долния живот, и в отвъдния. Негово отсъждането и при Него ще бъдете върнати. Кажи, как мислите, ако Аллах стори нощта да е дълговечна за вас до деня на Възкресението, кой Бог освен Аллах ще ви донесе светлина? Нима не чувате? Кажи, как мислите, ако Аллах стори деня да е дълговечен за вас до деня на Възкресението, кой Бог освен Аллах ще ви донесе нощ, за да си почивате в нея? Нима не виждате. От милост към вас той стори нощта, за да си почивате в нея, и деня, за да търсите от него щедрост и дано да сте признателни. В деня той ще ги призове и ще каже: къде са онези, за които твърдяхте, че са мои съдружници? И ще извадим от всяка общност по един свидетел и ще кажем: дайте своя довод. И ще узнаят, че правдата принадлежи на Аллах, и ще изчезне от тях онова, което са съчинявали. Карун бе от народа на Муса и ги потискаше, но ние му дадохме от съкровищата толкова, че група силни мъже едва носеха ключовете му. Неговият народ му каза: не ликувай, Аллах не обича ликуващите. Карун бил братовчет на пророка Муса, мир нему. Първоначално той повярвал в пророка, но от алчност и завист поел пътя на лицемерието, което станало причина за неговата гибел. И чрез онова, което Аллах ти е дал, се страни към отвъдния дом и не забравяй своя дял от долния живот. И върши добро, както Аллах ти е сторил добро. И не се стреми към развала по земята. Аллах не обича сеещите развала. Каза: всичко това ми бе дадено само заради моето знание. А не знаеш ли той, че Аллах погуби от поколенията преди него и по-силни, и по-богати, и не ще бъдат разпитвани престъпниците за греховете им? И се показваше той пред своя народ с разкоша си. Онези, които желаха долния живот, говореха: о, да имахме и ние същото, което е дадено на Карун. Той има щастлива участ. Одарените съзнанието казваха: горкови, най-доброто е наградата на Аллах за онзи, който вярва и върши праведни дела, но ще я получат само търпеливите. И сторихме земята да погълне него и дома му, и нито имаше кой да го защити от Аллах, нито можеше сам да се защити. А на сутринта онези, които до вчера мечтаяха да бъдат на негово място, казаха: ах, наистина, Аллах разпостира препитанието за когото пожелая от своите раби и той го свива. Ако Аллах не бе ни пощадил,
би сторил земята и нас да погълне. Ах, отричащите никога не сполучват. Ще отредим отвъдния дом за онези, които нито искат да се възгордяват на земята, нито да рушат. Краят принадлежи на богобоязливите. Който дойде с добрина, ще има по-голяма от нея, а който дойде с злина, на вършещите злини ще се въздаде само за онова, което са извършили. Онзи, който ти възложи Корана, той ще те върне към мястото на завръщането. Кажи, о Мохамед, моят Господ най-добре знае кой е донесъл напътствието и кой е явна заблуда. Смята се, че това знамение е изпослано при преселението от Мека в Ал-Медина. Посочва се, че пророка мир нему ще се върне отново в родното си място Мека, където е бил несправедливо огнетяван и откъдето е бил прокуден. Под мястото на завръщането се подразбират и висините на небесните селения. И не си се надявал, че на теб ще бъде поверена книгата, но това е милост от твоя Господ. Никога не бъди опора на отричащите и да не те възпират от знаменията на Аллах, след като са ти ниспослани, и призовавай към своя Господ и никога не бъди усъдружаващите. И не призовавай друг Бог заедно с Аллах. Няма друг Бог освен Него. Всичко погива освен Него. Негово осъждането и при Него ще бъдете върнати. صدق الله العظيم.